Фараонът те вика в двореца. Защо? Какво съм сторил? Тръгвай. Всичко ще бъде наред. Ще видиш. Разкажи на фараона за мен. Добре. Не ме забравяй! Не ме забравяй! Потифар? Домакинът на фараона казва, че тълкуваш сънища. Вярно ли? И? Фараонът е измъчван от един сън. Мъдреците му са безсилни. Трябва да те отведа в двореца. Потифар. Радвам се, че отново те виждам. Как допуснах това да се случи? Съпругата ми. Разбирам. Да вървим. За този ли ми говореше? Да, фараоне. Чух, че разбираш от сънища и можеш да ги тълкуваш. Не аз, фараоне. Тълкованието идва от Бог. Мъдреците ми не са гадатели и боговете ми не помогнаха. Защо мислиш, че твоят Бог е по-различен? Разкажете ми съня си, фараоне. Повтаря се всяка нощ. Всичко това е един сън. Здравите крави и житни класове са 7 години плодородие. Но мършевите крави и повехналото жито означават, че ще последват 7 години глад и голяма суша. Египет може да не оцелее. Може ли да го предотвратим? Какво да сторим? Намерете човек, на когото вярвате. През плодородните години му възложете да събира 1/5 от житото на всяка нива и да го съхранява под стража. През годините на глад го върнете на хората. Потифар, вярваш ли на този човек? Бих му поверил и живота си. Чрез този мъж аз видях бъдещето на Египет. И чрез неговите дела ще благоденстваме. Давам му власт над цял Египет. Над него ще стои само фараон. Ще го наричате Цафнат Панея. Бог казва да живее. Следващият, моля. Дълги години живот, господарю. И на теб. Ето един отговорен младеж. Колко души е семейството ти? 4, господарю. Много добре. Здравей. Как се казваш? Мена. А това е сестра ми Нила. Грижа се за нея, докато родителите ми пасат овцете. И ти ли си дошла за жито? Благодаря. Довиждане! Заповядай. Кой е следващият? Ние, господарю. Но вие не сте египтяни. Не, господарю. С братята ми идваме отдалеч. От Ханаан.
Йосиф, какво има? Нищо. Господи, ти трепериш? Сигурно е от слънцето. Ще се оправя. Моля ви, жените и децата ни са гладни. Съжалявам, но не сте допринесли за запасите ни. Не искаме подаяния. Ще ви платим със сребро. Колко души сте? 12. Тук сме 10. Вкъщи е баща ни и най-малкият ни брат. Много добре. Дайте и. Нищо. 10 чужденци молят за жито. Без връзка с Египет. Вие сте крадци и се надявате да видите къде пазим житото ли? Съгледвачи? Не знам кои сте, но не вярвам на историята ви. Господарю, ние не ви лъжем. Кълна се. Докажете го. Доведете най-малкия си брат. Но защо? И какво ще докажем? Че не лъжете. Ако казвате истината, ще ви продам колкото искате жито. До тогава. Арестувайте този. Ще го задържим, докато дойде малкият ви брат. Отведете го. Не, Не дейте! моля ви, Юда, помогни ми!